Va Capin, tu as nolé. И пистата. Ето е пистата. Е, виж там, дето Васил Героев дясно се пада и на къща. И на бяла. Ето е на баба. Дето е прикал. А па аз одих епо до нея върхове там горе. Деца двата. То бе високичко, така изглежда, че не, ама високо. Е, да. Али, да, барина. А то да си чува. Голяма гледка има там, мале, направо разби. Това е Трояна, бе, ей! Много ясно. Това да не е Плевен, така.